Васил Левски, второто дете в семейство Кунчеви. Роден на 18 юли 1837 година. Учи във взаимното училище в Карлово, а след смъртта на баща си усвоява абадийството. През 1858 година приема монашеството и името Игнатий. А през 1861 под влиянието на Георги Сава Раковски, Левски захвърля расото и се посвещава на революционното дело. Първата българска легия, в която участва, според легендата по време на военни упражнения, е направил лъвски скок и получава прозвището Левски. През 1867 година става знаменосец в четата на Панайот Хитов, а по-късно взима и участие във втората българска легия на Раковски. След неуспеха на четническата тактика, Левски стига до идея за изграждане на мрежа от революционни комитети в България. През 1868 и 1869 той прави 2 обиколки на страната, по време на които основава революционни комитети. Поради самоволна атака на Димитър Общи през есента на 1872 година на турската хазна следват многобройни арести на комитетските дейци. Левски тръгва към Влашко, но на един хан, близо до Къкрина, е заловен, осъден на смърт и обесен на 18 февруари 1873 година. Аз съм посветил себе си на отечеството си, да му служа до смъртта и да работя по народната воля. Ще се бия юнашки с враговете и няма да отстъпвам, докато дишам под небето. Отричам се от този свят и се обричам на смърт, на мъки и страдания, които ще понасям за благото на нашата майка България.